Ajde. Ajde, namesti pa ti, ajde. Що не работа сега? Tamo su... Ček si da hvatam. Na zdravo priča na si. Ajde, već iš, ajde. Nemoj slučajno ovo tuka da mi fajkaš. Čekaj me sedi тук сега. Горе, ajde. Седи и къде сега. Ajde, ajde to, gotovo. Не знае он да файка нищо, не. Голяма ти хода. Не, море, май. Цела в хиро. А не се треси, бе! Леле, море, майко, леле, види косата, блат. Леле, и той изпред мене да падя, леле. Голямата и си, ле. Шиша. Ако си ще смееш перо, ще извадам още сега машинка. Како фаќа? Ма сина голяма геш не сече. Ставите такова долу. Леле, чудо. Леле, майко, леле, оттаме още. И от една страна ми напресам. Леле, парня ми го. Леле, майко ми, леле, майко. Ама то е скрос, бе. Леле, перо, много е това. А лустраме ти толкова. Ми толкова се каза Леле, тия оставя. Види. Добра е, перо, остави. Ще джукела едно. Ама толкова сакше. Шиша е, не. Тай да кажа да аз там. Това е много, бе. Леле, нула е това, бе. Леле, нуларица ме правя. Шише. Не е нула, бе. Шише трябва, айде. Леле, от Wi-Fi това, фасон. Бао ли ми громче? Чек да видим. Кубеш ме, бе. Ма голяма е за това. Само ти шиш. Няма да гледаш за глава, бро. Ай, шиша. Леле. Леле, Джошо, шо ми конай. Леле, Джошо, ойде ми косата. Кай тръгне метър тука, бе. Дай, върни ми косата, бе. Леле, види. Да завърти се да видим. Да, че завърти се да те видим. Ай, тука фане го не саме. Фани го отмah. Чекай. Отмah го фани. Стой тук ти да.